Здравейте, приятели! Добре дошли в поредицата, в която правят Dollar Cost Average в дивидендни компании с 2000 евро всеки месец. Нещо като предизвикателство да видим дали и кога ще постигнем финансовата независимост. Ето, че дойде време и за трети епизод, така че останете до края да наместим заедно и тая порция капитал някъде и да ви кажа накратко каква ми е била идеята зад стъпките в този епизод. Преди да започнем, обаче по традиция, понеже говорим за финансови инструменти и инвестиции, трябва да ви кажа, че всичкото съдържание на това видео, както и на канала като цяло, има чисто информативна цел. Създадено е с цел да ви покажа една от моите стратегии в инвестирането и не трябва да се приема по никакъв начин като съвет за каквито и да било инвестиции. Всеки, който инвестира, е препоръчително сам да направи анализ и да пресметне собствения си риск. И така, продължаваме напред по задачите за днес. Влизам набързо само да погледна портфолиото как е от миналия път. Депозита е на лице. И отново този път, както завършихме миналия епизод, ще обърна поглед към енергийния сектор, който все още цялостно стои в страни от динамиката на целия пазар. Петролните и газовите компании преживяха доста последните години, което според мен имаше както лоши, така и добри страни за самите тях. Мисля, че компаниите, които останаха в играта, са едни от най-стабилните. Моят интерес, както споменах в предишния епизод, е в петролния гигант Шеврон. Както знаем, цената на компанията е тясно свързана с цените на суровините, както с геополитическите процеси, които гарантират или застрашават тяхното търсене, предлагане и свободно движение. А в момента всички знаем как стоят нещата геополитически и на колко точки по света има напрежение от различен характер, както търговско, така и военно, което създава предпоставки за различни притеснения, както в малките, така и в по-големите инвеститори. И така, за да разгледаме основните метрики на компанията, отново ще си отворя софтуера на StockLofy и отново ще го препоръчам. И ще кажа в допълнение, че не бих препоръчал нищо, което аз лично не бих използвал. Софтуерът е наистина супер, в комплект с него достъпът до обществото от инвеститори е още по-ценен. Пълно е с много готини хора с различни виждания, събрани от страстта към инвестирането, така че влезте, разгледайте го. Ще оставя един линк в канала, към канала в YouTube, който пък е пълен с безплатни, подробни фундаментални анализи и калкулиране на справедливи цени, които могат да бъдат едно чудесно допълнение на всеки в преценката за инвестиране. И така, за моя подход в анализа ще кажа, че е предимно геополитически, последните години особено, след това е фундаментален, метричен и поведенчески, с увеличаването на достъпа на все повече малки инвеститори до бързо и лесно инвестиране, доведе до нова графа в цялостния анализ на една компания, която все повече трябва да се взима на предвид. Виждате как малките инвеститори по света създават различни вълни от настроения, които повеждат огромни вълни от волатилност. Според мен дължащи се на бързата комуникация, голямото влияние, което имат доста популярните финансови инфлуенсъри и бързия достъп с 2-3 клика, който най-вече е практикуван от по-неопитната част от инвеститорите, които действат емоционално и реагират абсолютно на всеки сигнал. Затова преди да вляза някъде по-сериозно се опитвам да разгледам различните видове анализи, като не разчитам само на един от тях. И така да отидем сега в портфолиото да видим какво се случва тук. Виждаме Pepsi е дала малко задна. Миналата седмица беше на 150 и няколко долара. Realty Income също са дали задна.
При рейта това се дължи на намаляващите очаквания за понижение на лихвите. Както знаем, имаше доста силни сигнали, че лихвите ще бъдат понижени за пореден път, но тези проценти вече не са толкова високи, както бяха. Мисля, че миналата седмица бяха около 90%, в момента са може би под 60 вече. Връщам се набързо в Стоколов и да погледна някои основни параметри на компанията. Не, че не ги гледах преди ден-два, но да ви кажа честно, показателите на компанията не са от най-добрите. Ако беше някоя друга компания, най-вероятно изобщо нямаше да й продължи, изобщо да я гледам. Но Шеврон си е Шеврон. Дивидендите ги гледахме също миналия път. Да. Виждате колко бързо излиза най-важната информация за компанията в няколко графики още на първата страница. Тук виждаме едно намаляване на акции и някакво обратно изкупуване сигурно. Не съм обърнал внимание. Имаше и някакви слухове, че компанията на Бъфет ще увеличи позицията в Шеврон. Я да питаме ChatGPT. Може ли да ми дадеш информация дали да, според последните публични данни е увеличила производители с колко? Шеврон. Бъркшир Шеврон с около 3,45 милиона акции. И добре. Това увеличение е с 2,9% спрямо предишното ниво. Доста стабилно. Не става въпрос за радикално преоформяне, а по-скоро за добавка към вече значителната позиция. Това въобще важното е, че са положително настроени като мене за компанията. И сега се връщаме към портфолиото за най-сладката част. Да набиеме кеша. И така CVX сток buy. Добре, ще има за 12 бройки, трябва да има. Да не забравяме market order. Оп. Готова. Да видим колко свободен капитал остана. 434 директно отиват в Realty Income. На тая добра цена, която също не е много добра, но пак падна. Market Order. Колко бях? 434. 56 долара, 434. Може би ще има за 8. Ами, 8 влезнах. И така, обобщено казано, входа в сектора е базиран на дългосрочен хоризонт, в който очаквам деглобализацията да поутихне, политическите и геополитическите трусове да се стабилизират, а увеличаващите се енергийни нужди, все по-голямо отричане на възобновяемите източници
да доведат подобни компании в по-изгодни и печеливши позиции. И така, това е за днес. Това бяха и позициите. След около 2 седмици ще направим едно видео да видим как се движат нещата, да харесаме акции за следващия път и да гониме финансовата независимост. Пожелавам ви успех с инвестирането и не забравяйте да се абонирате, за да ви излизат известия, когато качвам нови видеа. До следващия път.